Понеже бяха зададени два въпроса за кметовете, искам да направя уточнение. До края на месец юли ще бъдат издигнати всички кандидати на РЕС за кметове. За Варна конкретно искам да ви отговоря и да ви припомня само, че на миналите местни избори при 4 години Ред, законност и справедливост получи 16 000 гласа и за малко не успяхме да отидем на балотаж, защото Йорданов спечели на първи тур. Сега нашата амбиция във Варна е кмета да бъде от РЗС. Нещо повече, в София и Бургас може да очаквате изненади, защото на миналите местни частични избори в София нашия кандидат беше трети. Сега нашата амбиция е да объркаме сметките на ГЕРБ и БСП. Така че всички наши кандидати започват с номинации от другата седмица и ще свършат до края на месец юли. Но че ще изчакате останалите кандидати, останалите партии да бъдат обявени, за да чуем имената на кметовете на София, Варна, Бургас като кандидати? Не, не ги чакаме. Вие видяхте, че ние постъпихме изпреварващо и достойно. Определихме нашия кандидат за президент днес на четвъртия редовен конгрес, а не както беше взел управителния съвет с предварително решение това да стане на 18 септември. Направихме го, защото се слушахме в общественото мнение, че едва ли не всички политически партии бягат от отговорност и не искат да представят кандидатурите си. Ето, ние днес ви представихме голяма част от нашите кандидати за областни градове и нашия кандидат за президент. Не се съобразяваме с другите и, както казах, до края на юли ще бъдат представени всички 265 кандидатури. Поставихте си за цел балотаж. Знаем с кой ще играе господин Семов на тази надпревара. Кандидата за вице-президент ще бъде солиден и отговорен човек, който се вписва в визията на Атанас Семов за модерен политик, който да отвори на България вратите за нов път, но същевременно основното мото на нашия кандидат за вице-президент ще бъде: няма да помилвам министри и депутати. Господин Янев, в петък казахте, че започвате подписка за внасяне на нов вот на доверие. От БСП казаха, че са готови да я подкрепят в такава подписка и че са готови да подкрепят всяка една политическа партия, която иска свалянето на този кабинет. Ще поискате ли подписка от БСП? А ние ще отправиме писмено предложение до всички парламентарни групи без изключение. Изключение, разбира се, прави единствено управляващата партия ГЕРБ, но ще имаме персонални разговори с конкретни народни представители от ГЕРБ. Ние считаме, че в България в момента има един изключително опасен кърлеж в системата на изпълнителната власт и той трябва да бъде отстранен с спешна операция без упойка. Този кърлеж се нарича Цветан Генчев Цветанов. И считам, че по тази тема има достатъчно широк консенсус в българския парламент. Това не е политически въпрос, а въпрос за сигурността и за бъдещето на България. Господин Янев, обвинихте премиера в подбудителство на убийство. Казвате, че имате факти. За какво точно говорите? Аз казах, че биографията на министър-председателя на европейска държава не може да бъде тайна. И трябва по време на кампанията, дори той да не е кандидат за президент, цялата истина да излезе. Искаме българските избиратели да знаят Бойко Борисов какво е правил през 70-те, през 80-те години, в началото на 90-те години. Това до момента е тема табу. Ако вие ми посочите друг министър-председател в друга европейска държава с скрита биография, аз съм готов да си върна думите назад. Господин Алексей Петров, разговаря ли си с вас за кандидатура за кандидат за президент? Ще разберете по време на кампанията и не само това. Ние никога не вадим компромати, вадим само единствено документи и записи. Не, това е изключително несериозен въпрос. Вие видяхте, че Ред, законност и справедливост е политическа партия, която е абсолютно независима, суверенна и не може да
се влияе като решение нито от Алексей Петров, нито от Бойко Борисов. Но все пак той е член на вашия съвет по сигурността и вече е издигнат с инициативен комитет за кандидат, т.е. за президент. Как господин Селов също господин Петров ще се справи? Ние му желаеме успех. Считаме, че трябва да има и такива кандидатури, за да може политическата битка да е истинска. И да има по-малко лицемерие и повече факти.